Мимон, какво правиш, бе, тати? Качваш се на вратата. Можеш ли да се качиш? Я пробвай. Кажи, искам да стигна ключа на лампата. Пробвай с двата крака. Да стигна ключа на лампата. Кажи. С двата крака, така. Кажи, така. Дум главата на пода и там е твърдо. И чуп краката. Мимонка чупи краката. Заболяли те, мама? Си толкова Ела тук. толкова опити да се качиш, мама. Тук можеш. Тук можеш, нали? Тук можеш. Тук не можеш. Там на Искаш ли баба да те дигне да можеш? Искаш ли да дойда там да те дигне и да стигнеш ключа? Искаш ли ми, момче? Я пробвай още един път. Ай, баба ще го дигне. Чакай, тя ще пробва сега. Баба ще го дигне. Айде пробвай, Мимонка. Няма да пробвам, кажи. Баба ще ме дигне. Кажи. Айде пробвай, тати. Да те дигне. Баба дига. Баба дига, кажи. А не Мимонка малка, кажи. Не стига. Мимонка. Ела баба да си го дигне. Ела, котенце. Ела баба да си го дигне, пиленцето ми. Айде сега. Не е препоръчително, майко, да дигаш по 15 кила. Айде, гаси тая. Гаси я то надолу. Айде му гасим другата. Дай да ги. Да, къде са те? Скрити ли са? На тъмно ли ги оставихме? Оставихме ли ги на тъмно? Ай сега на светло. Искаш ли пак на тъмно да ги оставим? Да плачат. Айде да плачат. Айде тук, давай така. О, плачат ли? Я ги виж, плачат ли ми? Плачат ли? Вижи, котенце, плачат ли? А? Сега на светло ли са? Ай сега тук. Ай сега тук, да им светне. Айде достатъчно. Айде. Айде угаси оная. Така. Надолу. Браво, Мимонка. Дай да я пуснем. Ще плачат. Добре, пиленце. Готово, Мимонката можа. Можа. Насам се върти. Баба да ти покажа. Това се върти така. Така се върти, когато се го пръщи. Насам се гаси, насам се пали. Така ли? Ами, не можа да го гледам заради тебе. Хай, готово.